Какво става, хора? Сега, след още 5:30, преди 10 минути съм станал. Ще ходя да правя кардио. И сега ще ви покажа какво взимам като сутрешна суплементация. Поред на номерата. Започваме с Milk Thistle. Това е за черния дроб. Мултивитамини и минерали. Liver Support. Пробиотик, омега-3, витамин D3 с K2. Ето тук в шейкъра имаме ябълков цвят с майка и глутамин 20 грама. Тя ги пие с цел отново подобряване на чревната флора. И това го правя вече от може би година, всеки един ден и наистина има много голям резултат. На всеки един, който има проблеми с чревната флора и като цяло храносмилането, силно препоръчвам. Здравейте отново! Докато колата загрее, ще ви разясня какво ще правим днес. Ще ви преведа през една моя тренировка за будащи, като акцентът ни е рамо. Имам и още една такава, обаче там акцента вече е гърди. Съжалявам за светлината, ако е кофти, просто наистина навънка все още е много рано. Няма 6 часа и е доста тъмничко и използвам колата осветлението. Да, виждаме се след малко. Здравейте! Здравейте! Така, сега както споменах по-рано в клипа, днес ще преведем през една моя тренировка, която е за бутащи. Акцентът е рамо и съответно при нея ще направим една тренировка за гръб и бицепс. Гръб и бицепс. Няма какво да се бавим. Пием бустерите и започваме. Първото упражнение, с което започваме е ето на тази инклайн преса, като ще направим няколко вработващи серии и след това започваме с топ серията. Мисля директно топ серията да ви снимам, понеже вработващите не са толкова интересни. Може да снимаме просто като за материал. Започваме с топ серията. Като тук целта е да направим с максимален товар за между 6 и 8 повторения. Като ще гледам да оставя поне едно в резерв. Може да ги направя до отказ. Сега правим и back-off серията, като тук целта е да намалим товара с около 10-15% и да изкараме повече повторения, като се стремим да са между 12 и 15 повторения. Общо тук правим две работни серии. Реално предната, която беше топ серията, и сега back-off-а. И продължаваме към следващото упражнение. Let's go! Lightweight baby. Второ упражнение, кросовър, като тук ще се стремим максимално, нямам представа какви килограми да сложа обаче, да кажем така. Тук не правим вработващи серии, директно преминавам на топ сериите, като най-тежката ми е с тези килограми в случая 22. Ще се стремя да направя поне 8-10 повторения и с това ми се направя тук два бак-офа с цел да се напомпя добре. Като цяло, както казах, тази тренировка акцентът е по-скоро рамото, не е толкова гърдите. Затова и почнем да легнем повече на него.
Стремя не толкова да загребвам, ако така мога да се изразя, а по-скоро да избутвам напред. Като движението се опитвам да наподобява се едно с дъмбеле. Намалям малко тежестта, както казах, за да мога да направя две бак-оф серии, повече повторения. Както виждате, махнахме и пъмп кавара, защото вече започнахме да се помпим. Цитрулина в pre-workout-а почна да си оказва влияние. Оп! Следващото упражнение е раменен прес с дъмбел, като някой не си е призвал дъмбелите. Така. Тук отново започваме с директно топ серия, без вработваща. Все още... Да, вземи. Все още силата не е на 100%, така че нямам представа с колко килограми дъмбеля ще мога. Като цяло миналата седмица правих с 45, мисля. Мисля се, че съм толкова силен, затова ще взема 42,5. И ще измъчим на осмица. Добре, бяха по-леки от очакването. Сега да успея с повече, но другия път. Back-off set. Реших да направя и тук два back-off сета, понеже ще ми може само едно избутващо упражнение за рамо. Да, като мисля първия да е 37,5, реално 5 кг по-малко от топ сета, като трябва да изкарам поне 12 на повторение. Както и тя спомена в нейната тренировка, когато пускаме надолу реално негативната част, се стремим да е максимално контролирано, с цел да първо да избегнем контузии, второ да активираме максимално много мускула. Да, следващото упражнение, с което продължаваме за мен е lateral raises или латерални повдигания. В него таргетираме средната част на рамото. Като започваме с по-тежка серия. Тук имаме две серии, понеже ще направим още едно упражнение за средната част на рамото. Започваме с по-тежки дъмбели, като тук се мъчим да направим и за двете серии много повторения. Разликата е там, че тук може да кажем последните повторения една идея да читна, в смисъл да се поклатя с тялото, за да мога да изкарам повече повторения. Мисля да правя днес с 22,5.
понеже, както споменах по-рано, не съм напълно възстановен от състезанията и силата ми не е на макс. Така, целта ни тук е 15 повторения за двете серии, като втората може и да е дроп. Тук през цялото време се стремим брадичката да гледа нагоре. Една да се накланяме напред. И да не държим ръцете много свити, за да може максимално да изолираме рамото. За бак-оф сета. Мисля да го направим с 17,5, примерно 5 кг по-малко. Изкарваме 15 повторения, веднага след това грабвам десятките и правим до отказ. Вече чувствам леко напомпен от pre-workout мила и цитрулина в кръвта. Да, кръвта. Системата. Много добре. Вече почнахме да навлизаме в основния период. Цяло. Планът ми за сега е 26-та да не излизам на състезание, вече за 27-та. За да мога хубаво надградя, понеже съм доста под лимита си. Сега съм около 20 кг под лимита ми на сцена. И в принцип миналата година с един основен период. Щях да дигна 7 кг на сценично тегло. Затова сега се опитаме да направим поне 2, евентуално 3 основни периода. И до есен 2027 да мога да дигна поне 10-12 кг мускулна маса. Да съм съответно и по-конкурентен, понеже на този етап има още доста какво да се желае. Но, както споменах в предното видео, whatever it takes. Снимаме близо надписа. Готови сме на всичко в името на успеха. Падна ни батерията на телефона. Това минахме на другия телефон, така качеството най-вероятно е по-гадно, ама от такова. Аз направих една серия. Това разполагаме. Да, направих една серия. По принцип имам друг вид lateral raise, обаче с това разполагаме тук, така че това е положението. Тук правиме до отказ. Тази серия е последната реално, така че да. Пак бяхме изправени пред препятствия, но успяхме да замажем положението за сега. Супер е. Добре, продължаваме. Опа. Последното ми упражнение за днес е малко трицепс, като тук по принцип правя оверхед.
overhead extension, обаче са заети навсякъде. А тук не ми е особено комфортно на конкретно тази вариация на въжетата. Та да, следователно сега ще правим просто обикновени трицепс extensions. Трицепсови екстензии, да кажем. Тук правим 3 серии, като първата е пак с по-тежко енергия, по-малко повторение и следващите две са back-off серии. Като даже последната е доста вероятно да направя и дроп. Сквизваме максимално догоре и опъваме на 180 градуса. Много контролираме негативната част с цел максимално да натоварим мускулните влакна. Мазна! Правяме втора серия, back-off серия. Като цяло може би няма снимаме последната, понеже установихме, че на втория телефон нямаме пък достатъчно сторич. Големи сме късметли. Големи сме бълъци. Стига. И да, правим тази серия. След това малко корем и това е цялата тренировката. Така. Тук целта е поне 12 повторения да изкараме. Принцип. Ето го. Телевизорите. Средната тренировка. Ето го. Така, вече сме няколко часа по-късно. По стечение на обстоятелствата, както разбрахте, на един телефон му падна материята, другия нямаше памет. Топ първи клип. Като цяло най-вероятно ще разделим двете тренировки на два клипа. Като ще го кажеш, ще първо. Най-вероятно твоята. Да, и вече сме вкъщи. Като цяло се надяваме да ви е харесало и моят съответно и клипът, който снимахме за нея, с нейната тренировка. Както знаете, все още сме си многобранци в това и то си личи по непрофесионализма, но се стараем. С времето ще става по-добре. Да, ще става по-добре. Сега си правим pre-workout meal, който няма да ви кажа. Да, post-workout meal. Няма значение. Няма да. Да. Който няма да изподелим какъв е, понеже това ще го стане за друг клип, който ще е full day of eating. И ще бъде много интересно. Много интересно. Знаеш кое ще е още по-интересно? Full day of cheating, което също ще направим рано или късно. Това задължително трябва да се гледа. Ще видите какво се нарича апетит. Но взето беше това от нас за сега. Може да оставите едно харесване, да пишете в коментарите каквото си решите, да ни давате идеи за бъдещи клипове. Със сигурност да се абонирате и то с камбанка, за да получавате нотификации веднага като качим нов клип, което обещаваме да се случва все по-често. Също така може да ни последвате в Instagram и моят и нейният ще са долу в описанието. И това е! До нови срещи! Бай!